преди да започнем с клипа, само ще ви помоля да оставите едно харесване и да се абонирате, ако не сте го направили. Този път картината се получи страховете. Както знаете, аз съм си фен на Наруто, затова отделим доста време към детайлите на тази картина. Близо 6 часа ми отне цялото изработване с прекопирането, правенето на шаблона и рисуване. Затова оставям сенсорите на този клип.
Ако не сте изпоръчали картина от мен, може да направите, като се свържете с мен в моите социални мрежи Facebook, Instagram, както и на имейл.